това, стига бе нещо. Не искам да го помня. Давай. Дай това. Кажи го. Как влиза студентките в университета? Скромна девойка, двойка. Курвенска стойка, тройка. Як бълдър добър, хапани цици-питици, ебан потак шестак. Комети котро ми набачи, ебе мисълта ми са плачи, но няма кой да ми се качи. Тарарарарарара. Имам от фолклора малко чедо. Ой, райчо, да ти еба майчо, куда ли ми гледаш, та с гьоля хвърляш. Чакай още едно ще кажа. Знай аз, ти не си ми дядо мраз, ти си оня чичко, дето щипе мама под опето и когато няма татко, се ебете сладко. Знаеш колко маймуни са го писали, бабче? А ти какво ни пожела на нас? Красиви, щастливи, ебливи и от путитата или от което ви нищо да не бека. Да. Не дей, аз сама вика. Полицай е гонил, хванала и тя казала, не дей, аз сама. Дайте